meeting? Последният четвъртък на тази година. Да не съмнявам, че не последният четвъртък в живота ни. Но ако и да би да е последния, да бъдем с Господа. Ми си казва, аз съм млад. Тебето винаги ще бъде млади. Четем отново Йов. Йов 33. Да погледнем 16-тият и 17-тият стих Йов. Това, че Бог използва сънищата и виденията, за да отвори ушите ни. Тогава Той отваря ушите на човеците и запечатва поука в тях. Естествено, че пуката, не го разбирате, нали, дословно, че в ушите, запаметява се в духа, в сърцето, в ума на човека. Целта на Бога е да запечатва Словото си в нас. Целта на Бога е Словото му да остава в нас. То да се развива. Нали, затова се казва, че Словото на Бога е семе. Думата на Бога е да се развива. Бог поставя в теб Словото си, то се развива. Ако се съедини с вяра, но за да стигне до вяра, трябва да си разсъждава върху Словото, да си размишлява в сърцето си за него, да си го говорил в молитвите си и в разговорите с хората, защото с думите си ще се оправдаеш, с думите си ще се осъдиш. Но за да стигнеш до оправдание, това семе трябва да се развие в, наистина в правда, в живота ти. Така ще пак го казваш това, но Бог търси децата си. Той иска да говори с тях. Той иска да остави думите си. Бог не желая просто да оставя някаква следа в тебе. Той иска да живее в тебе. Той не иска просто да стане някакъв белег, беше Бог, сега го няма. Не, Бог иска трайно да живее в нас. Амин. Тоест, истината за всичко това е, че той живейки в нас, ние да живеем чрез него. В крайна сметка, аз и ти да живеем чрез Господа. Чрез неговия дух, чрез Словото му. Нека ще кажа, чакай, че дали това е твоето тяло, дали това е... Моето тяло е неговото тяло. На него сме го дали. Моят живот не е моят живот, а неговият живот, който е в нас. И този живот се осъществява чрез вяра. И винаги забелязвам се, Исус, когато говори на хората, на учениците, изобщо на всички, каза, който има уши, нека да слуша. Има уши, за да може да се запечата всичко. Да остане. Още повече някой ще каже, но тогава не е било написана цялата Библия, било е важно да се съхрани. Няма значение колко Библия имаш вкъщи. Въпросът е каква част от Божието Слово ще се запечатва в тях. Може да помниш какво казват писателите, но повече трябва да помниш какво казва Бог. Има добри писатели, има вдъхновени от Бога писатели. Но само Божието Слово има силата да произведе това, за което го гони. Добрите писатели пишат за доброто Слово на Бога. Добрите писатели винаги насочват вниманието на своите читатели към Божието Слово, а не към собствения си тираж. Тези, които искат тиражи, те не търсят Божието Слово. Тези, които искат бестселери, те не търсят. Но
Направихме едно много важно впечатление миналия път, че не Бог се съобразява с времето, което можем да го чуем, но Бог решава кога да ни говори и как да ни говори. Може да си в най-интензивния момент от работата си за деня. Някак ще кажем, а Бог да не би не иска да ми раздвои вниманието, аз съм на работа, трябва да мисля. Аз вярвам, че в духа си можем да се наслаждаваме в Словото на Бога и едновременно с това да можем да вършим добре Божията работа. Ако Бог е решил да ни говори по определено време, ще трябва да се съгласим с Бога. Не можеш да кажеш, Господи, между 8 и 4 не ми говори, защото съм на работа. Защото целия всичко не само принадлежи на Бога, но всичко дължи на Бога. Ако не беше Бог, ти нямаше да си на работа. Ти можеш и изобщо да те няма даже. Алелуя. Говорихме и за това, че поради редица причини сме изградили една черупка от защитни стени, която лесно Бог заобикаля, когато сънуваме. Ще кажа направо, не трябва ли се пак черупката да я няма? Наистина, добре е да я няма и защо черупката. Добре е да ги няма защитните стени, за да не сънуваме Бог да ги заобикаля. Но колкото да не искам да го кажа, ще го кажа понякога сме... Ама ще го кажа както Библията го казва, нали съм отсец. Ами някой път сме малко тъпи в слушане, че налага Бог да ни дава сънища, за да ни събуди, за да ни разпали, за да ни раздвижи, за да се стресне в най-добрия смисъл, не да имаме страх, но в такъв смисъл да се стресне и да видим, че има неща, които трябва да бъдат оправени. Добре да нямаме черупки. Добре е още в първата молитва, вътрешната си стаечка, да чуеш Божия глас и Божите инструкции. Но понякога сме толкова уверени в своята си праведност, толкова сме влюбени в собственото си служение, такова одобрение сме издали на това как изглеждаме, как говорим, колко сме добри в това, което правим. Че лека по лека този егоизъм и тази гордост изграждат една много, много, много дебела черупчица. И добре, че Бог дава сънища, за да заобиколи всичко това, тези защитни стени, да достигне нашето подсъзнание и от нашето подсъзнание да стигне до нашето съзнание. И както по-надолу сте говорим за цар Навходоносор, той е толкова бил замисля върху това, което е съдувал, той е забравил даже какво е сънувал. Но останал спомена, че нещо в този сън дълбоко е разбутал сърцето му и ума му е бил ангажиран с онова, което е бил сънувал. Много е забравил, но знае, че го е мислил. Ще каже, ама защо го е забравил? За да може Бог да се прослави чрез своите слуги. Такива като пророк Даниил. Вярващия да отиде при невярващия. Затова понякога невярващите забравят сънищата си, да идват Божиите хора да ги подсетят, че Бог е над всичко и преди всичко и че трябва да вярат в Бог, който се е изявил на определени люди, да може другите, които не познават Господа, да го познавам. Да видим и 17 стих, следващия стих на това слово. Той е много. За да отвърне човека от намерението му и да извади гордостта из човека. Тук словото на Бога отива малко по-далече и казва не само да заобиколи гордостта ти, която ти е причинила тъпота в духовното чуване, но и да я изведе на показ, ти да се покаеш и да отхвърлиш гордостта от себе си. Така че сънищата са не просто да заобикалят тези защитни стени,
а да ги разруши. Затова Бог ги дава. За да бъдем достъпни и да не се налага всеки път да съмнуваме нещо, за да може Бог да ни каже това, което има да каже, а да може директно да ни говори, когато ние се станем в общение с Него. Ще кажем, аз чувам Бога. Забелязвате, понякога много чуваме само за нещата, които ни харесват. За нещата, които не ни харесват, изведнъж нищо не сме чули, не сме разбрали. Аз не знам, че за това става въпрос. Та се налага да го сънуваш по един друг начин и да кажеш, Боже, толкова ли много съм затънал там. Има затъване в определена си и трябва да има изчистване, трябва да има покаяние, трябва да има поправление, възстановяване. Знаете ли, един от проблемите на гордостта, че то покрива проблемните области. Областите, където зли са, намеренията на човека са зли. Където са намерения, които са неправилни пред Бога. Гордостта не покрива, а така да кажа, добрата част от нас. Не, гордостта покрива лошото. Кое покрива? Това, в което сме най-влюбени, това, на което най-много държим. Гордостта много така търси да покрие точно идолите, сякаш ги няма в живота ни. Обаче, когато се прикриват идоли, значи се прикрива и действие на нечисти духове. Идолите, знаете, че не са просто идоли, за всички идоли или за всеки идол стои някаква тъмна сила или тъмни сили. То е все едно, представете си статуята на един бог и за да не се види, че има та статуя, хвърля на някакво покривало, но тя е там. Статуята не е изхвърлена, тя е някои от царите, някои от областите на живота, разбирате ли? Той, че има покривало, не значи, че... Не значи, че го няма, не? Ако покрия клетката с змията, означава, че змията е изчезнала. Не. Четем Словото на Бога, Римляни 7 глава, от 18 до 23 стих, много важно това слово. Защото гордостта се опитва да прикрие делата на плътта в живота ни. Дали има директно действие на тъмни сили? Дали е защото старата природа е още жива? Но тя като е жива означава, че друг господарува над нея. Разбирате, пак има тъмнина и мрак. Но нека да видим Словото. Някои казват, че това слово касае състоянието на Павел преди той, когато той е бил под закон. Но не това казва словото обаче. Други казват, че това слово представлява битката между духа ни и плътския ум. Но и това не казва словото. Словото тук говори за това, че докато има жива, т.е. неразпъната на кръста плът, тя винаги ще ни създава грижи. Това казва. Нека да го видим Словото на Бога. Защото знае, че в мене сиреч в плътта ми не живее доброто, понеже желание за доброто има, но не е сила да го върша. Той не казва, че Божията сила не е достатъчна. Той казва, че аз лично нямам на разположение сила, с която да се справя с греха в живота си. Ако ние разполагахме с
такава лична сила, персонална, нямаше да призоваваме Святия Дух, казано по-така. Божията благодат, за да ни дава сила срещу греха. Той казва, аз лично не притежавам тази сила. Друг я притежава и друг я дава. Защото ако ние сами можехме да се справим с греха, Святия Дух нямаше да бъде изпратен, нали? Но не е сила да го върши. Да видим следващият. Защото не върша доброто, което желая, но злото, което не желая, не го върша. Това е докато не ползвам силата на духа. Не ползваш ли? Винаги правиш обратното на това, което знаеш, че знаеш кое е правилното, не можеш да го направиш, правиш грешното. Не сте ли се блязвате, че когато не уповаваме на Божия дух, ние се отблъскваме с този проблем. Мъча се, боря се, таман за малко се справим и после пак се провалим. Но Святия Дух има силата тотално да се справим с всичкото. Затова се казва не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа да ми. Но злото, което не желая, не го върша. Защото само чрез духа на Бога може да бъде умъртвено плътското желание в тялото на човека. 20. Всъщност тук словото казва, не се опитвай сам да го направиш. Едно от нещата, които казва. Имаш битка, не се опитвай сам да се оправиш. Трябва ти Святия Дух. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее в мене ми, да. Разделен съм на три. От една страна знам Божия закон, знам кое е право, искам правото, защото съм новороден. Имаш нужда от духа на Бог. То вече не го върша аз, а грехът, който живее в мене. Къде живее? Нека да четем, ще видим сега. И те намерят този закон, че при мене, който желая да върша доброто, злото е близо. Защото колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам Божия закон. Само един добродетел човек много се наслаждава. Но в телесните си части, къде е греха? Там. В телесните части. Виждам различен закон. Който воюва против закона на ума ми. Значи не става въпрос за битка между ум и дух. Защото и тук се прави препратка, че всъщност умът ме е обновен. Защото каза, аз ума си съм наясно, че нещата не са наред. Ако умът на Павел не беше обновен, той нямаше да каже, че нямаше да го напише така. Тук виждате, пише телесни части, които върват срещу ума ми. Значи ума му трябва да е обновен, за да може да воюва това, което е в плътта му, да воюва това, което е в ума му. Защото ако ума му не е обновен, то това, което става в телесните части, това, което става в ума, ще бъде в съгласие. Разбирате ли? Но няма, виждате ли, няма съгласие върху в това, което Павел мисли и това, което той вижда в тялото си. Няма съгласие. Казва, това, което в ума ми воюва, е различно от това, което виждам в телесните си части. Някой ще каже, но чакай, греха само грях на тялото ми. Вижте, въпрос е, кое в нас произвежда греха? Тук акцента е върху кое произвежда греха, а не кое е завладяно от греха. Защото ако греха, не защото, понеже греха се произвежда в телесните части, в нейните страсти, и това като се развива, то завладява целия живот на човека. Разбирате ли? Въпросът е, кое го произвежда? Нали търсим корена винаги? Кое произвежда греха? Страстите, които са в нашите телесни части. Така пише и на друго място.
Естествено, че душата може да бъде завладяна от грях. Но как душата е завладяна? Когато е послушала плътта, разбирате ли? Той казва, мен ума ми слуша духа. Обаче в телесните си части аз виждам други работи. Виждам, че тялото ми иска удоволствие. Виждам, че тялото ми иска неща, които са противни на Бога. И ме заробва под греховния закон, който е къде? Частите ми. Когато даде валидност и мандат на един греховен закон, той завладява всичко. Когато даде мандат на закона на Бога, а той действа чрез духа на Бога, той завладява всичко. Въпросът е, че всичко това Бог на Бог понякога му се налага да ни го разкрива в сънищата. Забелязали си къде са основните корекции на Бога, когато Бог говори към нас по един или друг начин? Къде са основните слабости в живота на човек, на християнина? Къде? Къде се налага да има корекции? Закони, които действат за частите ни. Човешки планове, неправилно говорене, мислене, проблеми в взаимоотношенията. Виждате, като цяло корекциите са свързани със светостта. Има и корекции в служението ни също. Но основните корекции, които Бог налага, са области, които. Нали се спомняте съмен на онази жена, която видяла с живота си, и онези мръснени, почистени, заключени стаи, които Бог ѝ отвориха и показал. Спомняте си го, нали? Еми, какво е мръсотията? Какво е мръсотията според вас? Еми, ще го кажа по друг начин, липса на святост. Ама някой каже, ама тази жена не е правила някакви сериозни грехове, брат. Достатъчно е да не предава себе си пред сетя на Бога, ти вече си потънал в грехове. Не може избирателно, Господи, планирай тази част от живота ми, но тази област аз сам си я планирам. Не, Бог иска да планира всичко. Той иска той да подрежда всичко. Защото нашите пътища върят в смърт. Ама някой си каже, но те не са направи, те е такъв сериозен грех, няма тази жена, не е този човек. Какво толкова се е станало? Има ли област, която се е скрил от Божията благодат? Там е мръсотия. Не може пред Бога да кажеш, Господи, има една част, която не е за тебе. Особено пък пред Бога няма как да кажеш, Господи, аз си имам лично пространство. Не ти си мъртъл за себе си, ако не си, а личното ти пространство ще отиде в ада заедно с тебе. Много хора с... Т.е. всички хора с твърде лично пространство ще бъдат в ада, да ви кажа. Защото не са решили да предадат живота си на Бога. Словото казва мъртъл за себе си. Нека да видим Римляни 6 глава от самото начало. Римляни 6 глава от самото начало. Тогава какво да речем ли? Нека останем греха, за да се удължи благодатта. Това е по повод или други думи на Павел, сега няма да ги коментирам. Втори стих. Да не бъде, ние, които сме обрели към греха. Как сме обрели? Как умираме към греха? Как умъртвяваме тялото, което произвежда този грех? Казваме,
как, добре, как го предаваш на кръста? Нали говорим за подобие на смърт? Както Исус умря за греха и за света, така и за същата вяра, че както Бог Христос умъртви греха на кръста, така и ти си мъртъв към Него. Той е мъртвен, той не може да действа. Ти си просто мъртъв за Него. Това може би така християните малко ми трябва да го... Как така го давам аз? Как така умира? Как същата смърт, която е дошла, подобна смърт идва за нашия грех? Виждате ли, когато се отричаш от греха, когато отхвърляш греха, чрез вяра в евангелското послание, ти разпъваш този грех. Ти разпъваш тази плът, която която произвежда греха. Защото ако трябваше да не убива Бог, ни отдавна сме убити в този тяло, нали? И добре, как така, защо за Бог, защо? Как така става, че отричайки се от греха, вярвайки, че както Христос е умрал за греха и за света, така и аз съм умрал. Как така изведнъж тялото било умъртвено в неговите телесни действия, които произвеждат грех? Ами всичко това прави вярата. Толкова уникална вярата. Вярата има силата, вярата в Бога, има силата да умъртвява. Забелязвай си, когато се отречете от един грях, истински се покаяте, загубвате желание да го вършите. И почвате даже отстрани някак си да го гледате и всичко и си кажете: Боже, как съм поправил това нещо, чак се човек. То аз не съм бил, бе. Виждате един друг човек след това, нали? Виждате са стария, го гледаш отстрани и си кажеш: Боже, как ти дал съм правил аз, бе. Нали? Погледаш, успяваш да се видиш чак отстрани. И виждаш драматичната разлика. Въпросът е, за да не възкръсти тази плът, Павел казва: умирам всеки ден към греха и към света на дете. Всеки ден трябва да се упражнява вяра в кръста. Вярата, че в тази кръстна смърт аз намирам сила над греха и сила над плътта. Вярата ми в Христовия кръст ми дава умъртвява плътските желания, плътските страсти. Голямо нещо е вярата. Зато когато дявола се цели, най-много се цели в твоята вяра. Убили вярата, ти няма как да черпиш сила от небето. Разбирате ли? Спира ти кранчето отгоре. Реже ти тръбата. Спира ти тока. Чупи ти антените. Друго да казвам. Дали ли вярата, потока от сила спира. Гръмдат ти магистралите. Дали ли вчера ще стига? Малко ще отиде, малко повече в разсъждение тук, но разберете, ще кажа, ама чакай ме, брат, дай така да ли в сънищата. Ама в сънищата Бог ще се роми в един час. Най-много в той ще се роми. Това пречи на Бог да комуникира с теб. Съня комуникация между теб и Бога. Това пречи. Затова го коментираме, защото това пречи. Бог да говори пълноценно с мен и с теб. Греха пречи. Нещо, не нещо друго. Няма ли грех, няма проблем Бог да си говори с Бога. Кои си говорят? Приятели си говорят? Кои не си говорят? Кои не са приятели? Не е така. Колко често си говорят приятелите? Често си говорят. Постоянно. Ето сега, вижте как добре словото обяснява. Но прилагайте го това нещо. Ще кажеш, брат, аз искам да сънувам, пък как Бог ми говори. Ами Бог не иска чак да заспиш, че да ти го каже. Той иска още докато коленичи, за да ти го каже.
Сега, да направим едно уточнение. Сънищата дава обаче разширение възможност. Сега, да приемем, че няма сериозни грехове, като цяло живеем правилно пред Бога и нямаме сериозни издънки, така да кажем. Сега, при това положение, въпросът с греха ще се разбере още. Каквото има се оправя, това ще се реши във вътрешната стаичка. Но, съня дава разширение възможности на Бога да ти дава картини за нещата, нали? Сънища видение. Така че, докато говори с Бога, Бог може да даде видение, да кажем. Картината ти дава по-богато и по-дълбоко разбиране за нещата. Сега, да вземем кой от големите пророци да вземем? Да вземем Даниил, да вземем апостол Иоанн, да вземем Езекиил. Забелязвате ли, че големите, значимите пророчета са придружени с, как да кажем, с звук и картина? Не е ли така? Има картина. Сега, едно е Бог да ти каже, сега искам да знаеш, че покрай мен има, да кажем, ние четири живи същества. Или това има такива. Не. Друго е Бог да ти говори едни неща, ти да виждаш други и да пишеш за всичко. Нали? И да обясняваш всичко. Нали? Съвсем друго вече. Някой ще каже, Господи, искам пророчества. Ами ти хубаво искаш, ама... не мислиш ли, че Бог иска пророчества да поуправи с тебе и тогава да получиш пророчества? Или не знаете, че ние всички, които се кръстихме, за кое кръщение става? За водното, нали? За водното кръщение става. Които се кръстихме да участваме в Исуса Христа, кръстихме се да участваме в кое? В Неговата смърт. Само в смъртта на Христос греха е победен. Той даже по-смело ще го каже. В смъртта на Христос греха е унищожен. Имаме ли нужда от всеки ден от кръста на Христос? Няма как да кажем, брат, ние с кръста се разбрахме, вече кръста е далеч зад нас и вече вървим напред. Всеки ден се нуждаем от този кръст. Защо? Защото още сме в този тяло и малко да се базикне този тяло от ляво от дясно и почват и ни други неща се случват. Малко да се побъкне изкушение от тук, съблазън от там, той. Ако не е кръста, какво прави? Право сме закитали. Ако Бог ни дава сила срещу греха, кой от нас може да се справи с греха? Никой. Даже апостол Павел каза, аз не мога. Съдба главната каза, аз не мога. Но каза, слава Бога, има избавление чрез кого? Така, четвърти стих. Ще кажеш, брат, ти много те е най-тежките части от словото си избрал тая вече. Не съм ги избрал, просто така. Така се случи. Затова чрез кръщението ние се погребахме с него да участваме в смърт. Тъй, защото както Христос биде възкресен от мъртвите, ма трябва първо си мъртъв, нали, за греха. Чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Новият живот не настъпва, ако греха не е унищожен. Точно така. Няма възкресение без смърт, нали? Ако се върнем за едно и слово двете слави на Христос, в коя слава беше възкресен? Славата на Бога. Славата на Отец. Каква е тая слава? Абсолютната слава. Има ли по-голяма от славата на Отец? Няма. Исус беше възкресен в тази слава.
Имаш ли Исус преди създанието на света? Имаш. И колко милостив е. Представете си какво е сърцето на Бога. Ти да се откажеш от полагащата си си слава, за да не бъде загубен човешкия род. А знаете ли, че, ако да ви припомня едно слово, че можеш и Бог да унищожи Адам и Ева и наново да създаде Адам и Ева. Каза има също чутоха. Ще кажа, чакай бе, как има още чутоха. Ще прави и Симо Духа. Той говори за нази част от Духа, която той може да даде от себе си, за да бъде, за да бъде създаден човек по образ и подобие на Бога. Добре, Бог, защо не ги премахна тогава с тези двамата? Адам и Ева. Защото Бог не познава провала. Ако беше ги унищожил, той ще се седна да признае пред Сатана, че Сатана успява отвътре. Бог не познава провала. Ние го познаваме, но той не го познава. Добре. Затова чрез кръщението е така. Пети стих. Сега забелязвате ли, че пред тази смърт, дето казваме, не умираме всеки ден за себе си, така? Добре, защо не казва словото умирам, умирам за дявола, т.е. скъсвам се на връзката с него? Защо казва умирам за себе си? Защото връзката, която прави дявола с живота на човека, е когато човек живее за себе си. Защото много хора ще кажат, Господи, що му съдиш? Аз не съм живял никога за дявола. Аз не съм прав завет с дявола. Аз нямам никакъв толкова Христос. Мошенник. Убиец. Това, което някои не разбират, даже много, че в момента, в който човек заживее за себе си, той живее за дявола. Силата на сатанинското царство е когато човек живее за себе си. Когато мисли за себе си. Когато иска всичко да е за него. Когато сам себе си прави Бог на живота. Метът, който направиш себе си Бог, ти също си направи Бог дявол. Това е една от най-големите измами. Това е най-голямата измама на греха. Добре, веднага припомням. Като дойде на старата змия, змията каза ли, вярвайте в мен, а не в него. Какво каза змията? Ама знае Бог, че в момента ви, който едете, вие ще станете шефови. И всяка църква, където се предлага такъв тип храна, където всичко е от човека, за човека, чрез човека, да знаете, че служат на дявола. Не църква. Виждате ли, това е. Това е в основата на измамата на греха. Аз мога, аз знае, аз постигам, аз успявам, аз съм голямата работа. Змията не каза, вижте, ако смените шефовете, той да не ви е Бог, да не ви е Господа, аз да съм, ще живеете още по-добре. Не каза това, нали? Казаха, а ти вие ако едете, с една дума ви нямате да имате нужда от Бога, бе, хора. Защо Бог провали Вавилонската кола? Защото така, ние ще стигнем където и Бог, сами ще стигнем до там.
Ние нямаме нужда Бог да напраща там. Ние сами ще стигнем до там. И Бог раздели езиците и усвоите целия строеж. Да усещате, нали? Малко се отклонихме от темата, но мисля, че е много важно да разберете измамата. Ние сме го говорили по други поводи, но може би тази вечер отново да видите къде е измамата. Така че в големите си опити дявола прави точно това. Да те накара да мислиш за себе си. Да те накара, абе, дръпни малко към себе си, човек, уважавай се малко, бе. Дръпни малко към тебе. И вижте колко как е точната дума? Колко е грехи какъв е? Колко е измамен? Сега вижте, примерно. Добре, колко ще да си малко, да си малко щастлив, бе? Ти да ти стане хубаво, да се зарадваш. Нямаше право на малко щастие. И човек почва така. И че, що Бог да няма право да е малко? И човек почва да прави разни неща, да бъде щастлив. А не осъзнава, че ходейки с Бога е истинското щастие в живота. И че Бог не иска ти да си да щастен, но за да си щастлив трябва да ходиш с Него. Въпросът е, че дяволът ги извърта нещата. Отгаждай си, бе, душа. Отгаждай си. Та Бог ти е дал тази душа. Да я мислиш, да се грижиш за нея. А Бог не ни даде нашите души, за да му ги предаваме. Той да се грижи за тях. Виждате ли каква е? Много интересно, че хората винаги по един и същи начин се грешат за душичките си. А Бог се грижи по друг начин за тях. Въпреки че външно може би се прилича. Така, защото ако сме... Още малко само. Защото ако сме се съединили чрез с Него, чрез... Сега усещате ли какво се случва тук? За да се съединя с Него, аз също трябва да умра за греха. Трябва чрез вяра да участвам в същата смърт. Мога ли да се съединя с Христос, ако съм жив за себе си? Чрез смърт подобна на Неговата, ще се съединим и чрез възкресение подобна на Неговата. Ако няма първото съединение, няма второто съединение. Вижте, знам, че понякога да искаме директно да скочим във възкресенската сила на Бога. После кажем, хоп, и да скочим в нея. Още се хвърлим в нея, нали? Обаче Бог казва, не може, трябва първо да се съединиш в смърт подобна на Моята. И тогава ще се съединиш с възкресение подобно на Моето. За някой е много по-добре първата част, да я няма, нали? Защото тя е много болезнена. Хем да не се отвлека от себе си, хем да се радвам на благата на Бога. Ще кажеш, чакай се, ти какво също си искаш? Виждате ли, тук има дънък момент, някой иска да прави сметка без Бога. Хем ще вземат от света, хем ще вземат от мирето. Някои християни ще се направи точно така, вие не сте от тях. Но някои ще се направи тази сметка. Хем ще вземат най-доброто от този живот и ще вземат най-доброто от небето и всичко ще го събере през себе си. Като на църква винаги ще съм усмихнат и доброжелателен. Със света също ще бъда да е. И едните ще ги дуя, и другото място ще дуя. Цякъде ще дуя.
Ама не е ли точно така? Кажете, по някой път не са да прокрадвал зло и желание. Хубаво, знам, че трябва да съм добре с Бога. Ама, айде, Господи, няма ли как е те да не ме гледаш да съм добре със света?